Стигне да ни пречиш. Еле, може ли? Аз предлагам Горе стига, всичката да е тъй. Айде сега снимай пак. Ма искам да снимам една снимка. Само една. Давай. Чакай. Да? Чакай, че ви завиждат ръцете и точно. краката си. Марчи, слона там. Че виждам ръцете и краката. Айде, бе, че голямо снимание да снимаме. Айде. Дай сега тия да снимем до тортата. Така ли? Право. Без столови. Но да малко валиш, пак си близко. Като загледаш една страна, ай, сега да я запалим. Облизах ли? свещичката. Ти ясно, че облизахте. Тебе, той? Не мога. Мога да седна до теб. Чакай, и там да седнем на стола. Чакай. И двамата не ставате на 6. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lipsy. Happy birthday to you. Так му за песничката. Точно че аз да снима на моето телефонче да го гледам. Да, представяш ли си? Браво! Сега може да запали. Чакай да го обличам. Да останем главата. Айде, стигаме! Давай го. Иди така горе, няма ли тока? Аз искам да рушам с цвет. Начало торта има. Айде, ще духаш ли? Мати, не закачаш ли? За късмет. Ти май не си яла днеска. Косата. Да не я запалиш. Мога ли? Не, тя отива долу без да високо. Слушай тук. Тук ще е по-лесно. Тук са всички сили. Е, тази свещичка. Тя да не е само запалваща тази свещичка. Браво! Браво, Наичка. Чакай за късмет. Най-после. За цялата Големи година. ръки